Здравейте, аз се казвам Симона, това е Борис, той е почти на 9 месеца. Количката Заза е част от нашето ежедневие. Тя даже е най-важното устройство в живота ни вече. Борис се чувства много добре в нея. Честно казвам, нямах очаквания, за да не се разочароваме. И всъщност станахме много впечатлени. Съотношението цена-качество, за нас това е златния стандарт в момента и сме много доволни. Най-полезно ни е това, че количката изключително лесно се сгъва, прибира се, разглабя се, завърта се, защото ни се налага често да пътуваме с кола. Големите гуми също са много голямо предимство, тъй като улиците в София всички знаем, че не са в перфектно състояние. Постоянно трябва да преминаваме различни по големина тротуари. Много е маневрена, много удобна за употреба. Изключително лесно е. В едната ръка мога да си държа кафето, да говоря по телефона и едновременно да бутам количката с една ръка. Това, което е като някакъв недостатък е, примерно бих искала да има кукичка, на която да си закачам още багаж. И другото е, което всъщност е много голямо предимство, огромният багажник, който е затворен, не се цапа и събира страшно много багаж. Друго много съществено удобство на количката е раницата, която всъщност се сваля изключително лесно. Слагаш си я на гръб, взимаш детето и отиваш където искаш, след което много лесно я връщаш. И според мен е доста по-удобно, отколкото да бъде просто чанта. Друго предимство на количките Буба Заза е това, че са в изключително голяма разнообразност от цветове. Аз не съм фен на черните колички и много трудно избрахме точния цвят, защото всичките изглеждаха много добре. Да, бих казала, че на него му е много удобно, защото чувам от други родители как детето не спи в количката, не може да го вържат в количката, докато той се чувства много добре и в зимния кош, който беше до 6-тия месец и сега. Според мен колана се заключва много добре, детето няма как да се измъкне от самия колан, няма как да изпадне от количката. И за мен това е много важно. Спирачката работи много добре. Като ограничения не мисля. Единственото са забележките, които са козметични, но количката е тествана на много тежки терени. Ходили сме на хижа с нея и на няколко морета, като не е имало никакъв проблем. Подложката, която е под бебето, я изпирам в пералня, тъй като тя много често цапа заради храненето. Всички останали части просто забързвам с мокра гъбичка. И гумите свалям, за да ги измивам. Проучването се случи по време на бременността, когато имах много свободно време, обикалях различни магазини, разпитвах страшно много, карах хората да разглабят, да ми показват как се сглобява. И всъщност тук намерих всички неща, които на мен ми бяха необходими. Лесно сглобяване, лесно разглобяване, лесна употреба, големите гуми, не помпащи. Конкретна причина, може би точно това качеството, което тя притежава и нейната цена. Може би ако всички части можеха наистина да се парят в пералня, да се сваля дори и седника, защото децата много цапат и ако минава всичко през пералня, ще е много по-лесно. Честно казано, позволява съм си багажника, раницата, да ги пера в пералня и всичко изглежда много добре. Да, аз съм изключително доволна и наистина я препоръчвам на много родители, защото ще си улеснят живота. С зимния кош, в който Борис спеше много часове, нямахме никакви проблеми, той искаше да спи, нали? Както и сега, съвсем удобно ми е дори да го нахраня в количката. Височината също е изключително удобна. Много родители се притесняват дали не е ниска, дали не е висока. Друго притеснение е
колко тежка е количката. Реално това няма никакво значение. Човек няма да тръгне да носи количката, независимо дали е 11 кг, 15 кг, защото когато има дете вътре 6, 7, 8, 9 кг, никой няма да тръгне да я носи. Така че този фактор, колко килограма тежи количката, изобщо не трябва да е от важност, според мен. Едното беше удобство, височина на дръжката, понеже моя мъж е доста висок. Трябва и на него да е удобно, не само на мен, нали? Да е с големи гуми, заради терените. И наистина лесно да се откача, за да може да се слага в колата, да се разглабя и това да не е досада за родителите и да се отказват от дадено пътуване, защото нещата са сложни. Всъщност всичко е много лесно. Честно казвам, звънях на всички, които ползват количката, за да ми кажат нещо негативно. Едното беше, примерно, на майка ми и е трудно, когато е сглобена количката, да освободи палчето, с което се разглабя самата количка, да се разпъне. При спирачката има една особеност, след като е пусната, за да тръгнеш отново, трябва да направиш лек заден ход и след това да тръгнеш напред. Друго нещо, може да се добави някакъв светоотразител на самата количка. Аз съм сложила фенер за вечерните разходки, за да може да се виждаме отдалеч, като безопасно. Стойката за чашата е изключително удобна, когато ти слагаш кафе, вода. Единственият недостатък е, когато количката се разглаби, за да прибереш багажника на колата, трябва да свалиш чашата. Като цяло количката Буба Заза е изключително удобна, улеснява ми начина на живот. Преминавам препятствия лесно, не се съобразявам с нея, тя се съобразява с мен. Детето е щастливо, което всъщност е най-важното нещо.